Здравейте, аз съм Теодора. Намираме се в историческия музей в Априлци. По-интензивно заселване по тия места започва 1393 година, когато пада Търновското царство под робство. Цели фамилии от този край се заселват тук. В това време новоселския край е скрита гориста местност, удобна за укритие. Преди въстанието, Ново село е било занаятчийско средище, като един от най-ценните занаяти в този край е бил марангущийско. Дърворезбарство. Точно преди въстанието, новоселския край се е развивал в културно и просветно значение. На 1 май на връх Бабан, в въстанието обявено, на 2 май насред новоселската чершия, даскал Никола Дъбев обявява съвсем тържествено новоселската република. Такава е била предвиждана обособена територия, когато Георгиевски централен революционен комитет обособява България на революционни области. Такава е имало тук, макар и само 9 дена. Помощ на нашите въстаници от Соколски манастир тръгва четата на Цанко Дюстабанов. Част от въстаниците са разпределени в другите две въстанали села Кръвеник и Батошево. Тук четата пристига на 5 май. 9 май е най-тежкият ден в историята на въстанието. Погрома започва от манастира. След манастира пламва и цялата новоселска чершия. Над 770 къщи са пламъци. Последната битка на Дюстабановата чета, заедно с въстаниците от нашия край на 11 май на местността Ранни Бунар под връх Марагин. С посещението на музея може да се потопите в бунтовната 1876 година, както и да научите повече за нашия роден край.